контингент от така заподозрени лица, които са оперативно заподозрени и затова не се осветяват. Поради тази причина ние не можем да дадем конкретни данни, какво точно се върши в момента и също кого се върши. Тоест има база, с която да бъдат сравнени ДНК експертизите, когато бъдат готови? Това не бих могъл да коментирам. Този кръг от заподозрени близка ли са на момичетата? Непознати за тях? Не мога да коментирам. Това са конкретни въпроси, които касаят конкретно разследване. По закон нямам право да ги казвам. Най-малкото няма да ми помогнат в нищо. Допускате ли, че убийците може да са зад граница? Не. Смятате ли, че извършителите са от Пазарджишкия регион? Конкретно няма да отговоря. Работя се по конкретни сигнали, по конкретни лица. Мога да конкретизирам сега на коя улица живее и как му е генета. Е смешно така. Можете ли да поставяте срок, в който ще достигнете до реалната? Ако ме питате за желанието ми, то трябваше да е вчера. Но, пак ви казвам, ние сме свързани с някои неща, които не са само от компетенцията на полицията или от желанието или възможностите на полицията. Колкото до това, което отхвърлихте преди малко за политически вмешателства, политически чадъри, мисля, че така, хората, които сте тук, се познаваме доста време. Не си спомням аз да съм човек, който да се влияе от политика или политици, или пък да прикрива когото и да е и сина, или близкия на когото и да е от политическата така, класа. За мен този, който го, или по-скоро тези, които са извършили това престъпление, са престъпници. Дали имат цвет, дали имат партия, това е техен личен проблем. За мен това са престъпници и тяхното место е в затвора. И ние работим, за да отидат там, където има местото. Това мога да кажа и мисля, че на всички трябва да е ясно, че колегите ми работят с достатъчно напрежение, достатъчно мотивирани са да разкрият престъплението. И това престъпление не дава мира на целия състав на криминалния сектор и на колегите, които са командировани тук. Вярвате ли на комисар Стоицев? Определено му вярвам. Вие често се срещате с него? Да, често се срещам, дори вчера бях при тях. Просто се интересуваме как се движат нещата, до толкова доколкото могат да споделят нещо, го споделят с нас, нали, в общи линии, без нали, точни данни. Дори не съм ги искала точните неща, защото знам, че няма нали, да ги кажа, защото не е времето. От цялата тази информация, като че ли единственото конкретно нещо, което успяхме да научим, е, че убийците не са зад граница или поне, че в полицията разполагат с такива данни. Вие вярвате ли на това, което казва директора на областна полицейска дирекция Пазарджик? Не. Защо? Аз категорично не вярвам на тези глупости, които се говорят. И ще ви кажа ясно защо. Защото тези приказки за оперативна тайна, следствени работи и така нататък са просто хвърляне на прах в очите на обществеността. И ще поясня защо. Това, което ние искаме да знаем като граждани на тази република, е едно единствено нещо. Има ли заподозрян? Ако няма заподозрян, това означава, че полицията не работи. Това, което противоречи на това, което казва разследващия орган. Те казват, ние работиме. Значи, ако няма заподозрян, значи те не са си свършили работата. Ако обаче има заподозрян, тогава възникват ред на удобни въпроси. Защо този заподозрян не е задържан? В България има мярка неотклонение задържане под стража. Тази мярка се налага на престъпници, които са извършили далеч по-малки престъпления от двойно убийство на деца. Какво се чака още? Заподозрения или заподозрените да се движат необезпокоявано по пазарджишките и българските улици, да извършат второ престъпление, може би трето, очаква се да бъдат заловени на местопрестъплението или какво? Всички тези лица, които се споменават, че били от контингента и които имало подозрение, че могат да бъдат участвани, защо те не са в затвора? Защо не са в следствения арест?
Знаем само, че хиляди души са разпитани за тези 4 месеца. Хиляди души, извинете, мога да разпитам и аз. Но това не означава, че ще бъде разкрит убиеца. Така, въпросът към зрителите тази вечер е дали наистина остава нещо скрито в разследването на жестокото убийство на двете сестри. Обаждайте се на телефон 44 51 74 с код за Пазарджик 034. Ние ще ви включим пряко в предаването. Госпожо Бълнейска, през тези 4 месеца научихте ли нещо ново за вашите деца, което не сте знаела преди да се случи тази трагедия? Определено нищо ново не научих, защото доста добре познавах децата си. Единственият проблем е, че познаваме част от тяхните приятели, но може би нито един родител не може да познава всички приятели и познати на децата си. Вярвате ли, че сред техните приятели може да има такива, които да са видели нещо и през тези месеци да мълчат и да не го казват? Възможно някой нещо да знае или от страх, или от натиск, или поради някаква причина, нали, да не смее да каже истината или нещото, което знае. Макар че знам, че са разпитани по няколко пъти децата. Доста дълго време и те бяха в полицията. Не знам, нали, кой какво е споделил и казал какво знае, но някои от хората твърдят, че някои от децата знаят нещо, но не искат да го кажат. Нали, това са впечатления на хората, които са ги разпитвали. Днес чувствахте ли удовлетворение по време на протеста от това, че поне младите хора имат някаква позиция и заявяват, въпреки това, че техните родители в този конкретен случай не бяха до тях? Уважавам, нали, всички деца, които бяха, нали, всички присъстващи ученици, нали, на този протест. Той е един вид протест за децата ми, които ги няма, но той е също и за тях. Смисъл такъв, че, нали, те не са презастраховани от нищо, но всеки може да се случи и обществеността трябва да знае, че трябва да има някакъв ред, някакъв закон, да не гласи беззаконие и всичко останало и да се случват тези лоши неща също и на тях. Знаете ли, ако в началото след убийството имаше стрес в хората тук, специално в Пазарджик и заведенията започнаха да опустяват в късните вечерни часове, сега като че ли този първоначален шок премина и нещата се връщат в стария си вариант. Млади хора по нощите ходят пияни напред-назад из града, това не е нетипична гледка. Като че ли нищо не се промени кардинално, за постоянно. Значи казват хората за някои неща, че всичко чудо за 3 дни. Може би има една като приказка е вярна. В началото аз разбрах, че са ходили полицайите по заведенията, не са допускали малолетни, нали, имало проверка. Сега не знам как е. Просто не излизам вечер по заведения. Не ходя никъде, за да виждам какво става и какво не. Но всяко дете трябва да седи това като обица на ушото, дали то ще се прибере рано или късно. Понякога, може би, когато трябва да се случи нещо лошо, не е на гаранция и часа, нали, нещото, което ще се случи на човек, но все пак е редно да са по-навреме в къщи и родителите ще бъдат по-спокойни. Нека сега да чуем първия зрител на телефона. Добър вечер. Ало. Добър вечер. Ало? Кажете. Добър вечер. Искам и по въпроса на убийството за двете сестри да се изкажем, че мисля, че има прикритие, защото имаме случаи за невидни убийства. Е така, аз, например, недоказано, че убийца, да кажем, Добри Куртев и е в затвора. Невиден в затвора, а тук вече 4 месеца още никой не е посочен. Не разбрахме точно какъв е вашия случай. Има невиден, който е обвинен, че е извършил убийство. Да, и е в затвора, без доказателства. А какъв е случая по-точно? Случай е такъв, че на убийството на автогарата за учителя, сина на убития е съдия. Да. Ето как набързо хванаха и невидни хора и ги вкараха в затвора, а тук 4 месеца се мотат и не могат да хванат. А какво мислите, че се крие тук при това двойно убийство? Според вас? Не мога да кажа, ама има нещо, което се
крие. А вие днес дойдохте ли на протест? Аз съм била даже и по телевизията днес, вчера сте ме давали, била съм на първото събиране пред полицията. И даже съм се изказвала.